противоположната позиция от ръководството на Черно море. Трета дивизия в Испания и титулярната му позиция е на ляв защитник. Сега може да шутира резултат. Струнати Бовион! Топката е във вратата, 1-0. При отбитата топка нямаше човек, който да... Бовион с удар от дистанция! 3-0! И в това няма никакво съмнение. Виждате на Федерико Бариус. Удар от изключително сериозна дистанция. В стремежа му да намери Николай Янков. Сега гостите са с топката Талис. Много съобразително към Педрино. Топката във вратата. 1-0 за ЦСКА 1940. През лятото, когато все още играеше за Локомотив София. Сега обаче голяма грешка на Динко Хоркаш и това е първи гол за годината за Арда. Първо попадение за 2024 в официален матч и за Абубакар Тунгара. Моменти, в които Будуров беше в групата, но не играеше. Страхотна възможност за Рикардиньо. Имаше спасяване на Ковалов. След това обаче Марин Петков от доста комфортна позиция успява да преодолее стража на Пирини. 1-0 за Левски. Попадение в седмата минута направи как... Близо него спринтира Талис. Той ще може да навлезе в наказателното поле и дори да шутира. Успява да парира Мартин Величков. Един от шестимата футболисти в F5 лига, които нямат пропусната минута от начало. Начин да изпълнява статични положения. Достатъчно добро центриране има и от игра. Той сега обаче Левски трябва да се защитава и Уго Комано пада в единоборство с Хосе Кордоба. Знака е, че единоборството е било извън пределите на наказателното поле и жълт картон за Хосе Кордоба. Такова е решението на Никола Попов. Много хитро отигра тук ситуацията Юго Комано. Срещу Юго Комано не заслужават по-сериозна санкция. Припомням ви, отговорници за Варса Иво Андреев и Петър Митрев. Предстои да разберем сега какво е решението на Никола Попов, след като му отне няколко секунди да преразгледа ситуацията. Отменен е жълтия картон, а червения картон вече е в ръката на Никола Попов, което означава, че Левски в 34-та минута остава с човек по-малко на игрището, след като централният бранител Хосе Кордоба. Дончев е срещу него. Индивидуални действия от Марин Петков и шпагат на Дончев, който не свърши достатъчно добра работа. Аюпа Бум, Оду Диане, Рикардиньо способен да създаде проблеми и го прави. Второ попадение за Левски. В 40-та минута колебанията в отбраната на Пирин отново са наказани. Много настоятелен Рикардиньо в тази ситуация успява отново да изведе си. Който завърши с победа 3-1 за Крумовград. Отново Александър Колев стреля, гледай какъв гол! В центъра на терена. Самостоятелен рейд на Александър Колев и какво да кажем за това изпълнение. Денислав Александров в засада, Ертан Тумбак. Удар с глава, белите повеждат. Седма минута, първи гол за Славия за 2024 година и то е дело на Тони Тасев. Тасев, който план на Георги Каракашев видяхте и в студиото преди двубоя. Част от новите имена. Сега пък Карлос Франса в наказателното поле, удар на Карлос Франса. И резултатът е открит в петата минута. В лицето на двама офанзивно насочени крайни полузащитници. Офанзивен халф зад гърба на централния нападател и човек водещ атаката в преден план, който конкретно в днешната вечер е Тонислав Йорданов. Преслав Боруков на пейката,